се Петю Петров, управител съм на фирма Бенхан Агросело Ново село. Основната дейност – зърнопроизводство. 31 000 декара работи нашата фирма в землището на село Ново село, село Връв и село Флорентин и село Гъмзно. Всичко започна в далечната 1992 година, когато нашето стопанство, нашият баща създаде фирма Бенхан. След това ние поехме от него щафетата и създадохме фирма Бенхан Агросело Ново село. Последствие идва и лозарството, защото ние сме местни хора и винаги сме обичали да занимаваме и с земеделие, и с лозарство. Решихме с лозарството да запазим местния сорт гъмза, който е характерен за региона, и да създадем работни места както в лозарството, така и в винопроизводството. Успехът на нашето стопанство е това, че винаги целим да постигнем най-добрата обработка на земята, най-добрите грижи за земята и към продукцията и най-добрите добиви, разбира се. Аз смятам, че фермерите са герои на нашето време, защото от тях зависи производството на храна. Влияят доста на запазване на състоянието и на селата, и на регионите, защото освен, че дават работни места, фермерите гледат да облагородяват селата. Помагат винаги на общините, на местните хора, когато се наложи. Нашия регион се слави с това, че е доста обезлюден и трудно се намира работна ръка, но ние през годините успяхме да създадем един екип от хора, които са ни лоялни и верни, и занапред смятам, че тези хора ще бъдат доволни от нас и ние ще бъдем доволни от тях. Има живот по селата, когато има фермери. Ако няма фермери, няма да има. Иначе, да, фермерите създават храна, от тази храна са зависими всички хора, но дали толкова се уважава храната, не мога да кажа. Според мен земеделието не е само бизнес, аз мисля, че земеделието е съдба за хората, които уважават земята и си ценят труда. Качествата, които трябва да притежава един земеделец, е да обича това, което прави, да обича земята, това, което прави, да му прави удоволствие, защото всяка година завършваме с едно прибиране на реколтата и се започва новата с засяване на новата реколта, и все пак човек, като види полетата как позеленяват, вече това му доставя удоволствие. И след това очакваме времето, зимата да е хубава, пролетта да е хубава, докато дойде време за прибиране на реколтата. Работният ден в нашето стопанство е от 8 часа за работниците, но ние като управители, като собственици, трябва да сме там преди тях вече, да сме разпределили задачите, кой какво ще работи. И в кампаниите определено завършва в 10-11 вечерта, защото гледаме да използваме всеки работен ден, всеки работен час, за да успеем да засееме на време, да прибереме на време и така нататък. Въпреки всички условия, ние сме длъжни да си вършиме добре работата, за да получим възможно най-добрата продукция, най-добрия добив, за да е успешен бизнес. Иначе, ако ние не си гледаме нещата как трябва, просто не можем да работим, нямаме средства. Прилагаме технологиите на UPL, като започна от складовите набиратели до
хербицидите в зърнопроизводството и фунгицидите в лозята. Ако зависи от мен, аз бих променил в нашата работа да има насърчаване на по-млади хора, повече млади хора да работят това, защото в последните години младите хора се отчуждиха от земеделието изобщо и от тая работа. Ние сме започнали с приемственост и се надявам след нас нашите деца да приемат и да продължат нашия бизнес. Надявам се и да го разраснат. За в бъдеще виждам нашето стопанство като проспериращо и мисля, че след 10 години стопанството ще бъде още на по-високи нива като успех. Мисля, че нашите наследници ще продължат това, което правиме и ще го надградат. Партньорството ни с фирма UPL е доста ценно за нас, защото представители на UPL в региона ни обикалят постоянно, когато има нужда, когато има нещо на полето, когато има нещо да се решава. Те са винаги на една ръка разстояние. Затова се надяваме и в бъдеще време да работим с фирма UPL.